машинистко завод. Значи това е Deutsche Bank. Да. Deutsche Bank, видя ли? Тук има таксита. Има таксита, тук има една къща. Коли минават, автобусна спирка, една мадама. Да. Мотори. Ето има на Армани. Тук отдатък има на Гучи, на Булгари. Има Porsche дизайн. Има те старите часовници, Rolexите. Не е тик-такът. Оттатък е на Зара. Има Дуглас. На тези коли там, тези руски, как се казва, БМВ-та има. От другата страна е въпросът. Това Deutsche Bank. Много багаж има. Много багаж има. Горе, където пише хотел. Горе, виждаш ли къде има, там пише хотел ЦО, Жоре. Това е една пепа, да. Дето е Бос е отдолу на първия етаж. ЦО, зообици ми. Това е само за маймуни. Това е старата църква, дето имаше на Нова година, ако знаеш, дето влезе в Сумати хора. С един камион дето влезе на Арабин. Тук влезе той. Тук и уби Сумати хора. Виж как сложиха тези цементите. Да, и тук имаше къщички, нали знаеш, като новогодишно. От една е страна. Само че от другата страна. От към оная улица, от там е гледа. Да. Тук е на Nike магазина, много хубаво. От другата страна на Adidas. А от дясната страна, дето е стъкло, ако виждаш другия магазин след Стофара, това е най-скъпият магазин в цяла Германия. КДВ се казва. Да. КДВ. Тя трябва да го знае. Този от дясната страна. Има от Филип някой.
това е. Точно искаш да си купи шовник за 27 000 евро. Да. Да, той го пробва, носи малко, ще видиш. Купи си малко. Не, купи си малко, по-малко. Му се отдаде малко с мандизи. Това е за електроника магазин. Всичко има. На много скъп. Еми ни отиваме, колеги. Не, Райстаг искам да я покажа и вече... Викам Райстага и Бранденбургската врата и изчезваме. Какво ли бо? Зиги Зойлето. Къде нарича? Да. Цялата е в злато, чисто злато, 20 карата. И така. Веднага ще изчезне още утре. Виж как лъжки, защото 2 години я ремонтирате. И късмет. Пак ми изчезна, нали? Пак ми направи нещо пилка. Бреето остана топло, че вали. Аз не ли записи? Май, пусна. Не. Не. Той при нас нашия брат. Да. Много.
прави на смешник някъде. На смешник, на палят. Не, като ония миньон. И ето има един миньон там. Не знам дали го виждаш. Може да е жигата. Може да е жигата, може да е жигата. Жика! Не, това е с две гуми. Нашето с три беше. Ама има дръжка, нали? Нашето е с три припази. Нашето отпред с една и отзад с две. Не, ще дали Бургас карахте си точно, но те са съвсем други. Тя Пепа ги бърка. Точно. Да, тук са загиналите евреи, там някакви... Мемориал, да, паметник на загиналите. Да, мемориали, както е. Гледай ли пак, гледай какво става. Място ще ви покажа Сони центъра и... Просто ми, айде. Пускаме навигациите. Телевизионната кула, не знам. Там няма много място, Пепа.